Инвестициите са един от най-важните аспекти на личните финанси и икономическото развитие. Те не само, че могат да увеличат нашето богатство, но също така играят ключова роля в растежа на икономиката. Ще разгледаме основните аспекти на инвестициите, как да подходим към тях и какви са различните видове инвестиции. Първо е важно да разберем какво представляват инвестициите. Инвестицията е процес, при който се влагат ресурси, обикновенно пари, с цел да се генерира печалба или да се постигне определена цел в бъдеще. Инвестициите могат да бъдат краткосрочни или дългосрочни и могат да включват различни активи, като акции, облигации, недвижими имоти, стоки и дори образователни курсове. Когато говорим за инвестиции, важно е да подчертаем, че те не са без риск. Всеки инвеститор трябва да бъде наясно с потенциалните рискове и възможности, свързани с различните видове активи. Например, инвестирането в акции може да донесе висока възвръщаемост, но също така включва и значителен риск от загуба на капитал. От друга страна, облигациите обикновенно предлагат по-ниска възвръщаемост, но и по-нисък риск. Второ, ще ви запознаем с основите на инвестирането. Можем да обясним какво е инвестиция, защо е важно да инвестираме и какви са основните принципи на успешното инвестиране. Важно е да подчертаем, че инвестирането не е само за богатите, а всеки може да започне да инвестира, независимо от размера на капитала. След това ще разгледаме различните видове инвестиции. Можем да разделим инвестициите на две основни категории – финансови и нефинансови. Финансовите инвестиции включват акции, облигации, фондове и така нататък, докато нефинансовите инвестиции могат да включват недвижими имоти, бизнеси и дори образование. Важно е да обясним предимствата и недостатъците на всяка категория, за да помогнем на зрителите да направят информиран избор. Истории за известни инвеститори като Уорън Бъфет или Питър Линч могат да вдъхновят зрителите и да им покажат, че с правилния подход и търпение, инвестирането може да бъде изключително възнаграждаващо. Трето, важно е да предоставим практични съвети за начинаещите инвеститори. Трябва да споменем важността на диверсификацията, разпределението на инвестициите в различни активи, за да се намали рискът. Важно е да се информираме за различни платформи за инвестиции, които са достъпни за българските инвеститори. Също как да изберем брокер, как да отворим инвестиционна сметка и какви такси и комисионни могат да бъдат свързани с инвестиционния процес. Тази информация ще бъде особено необходима за всички, които искат да започнат да инвестират, но не знаят откъде да започнат. Важно е да подчертаем, че инвестирането е дългосрочен процес. Търпението и дисциплината са ключови фактори за успеха в инвестирането. Инвеститорите трябва да бъдат готови да преминат през волатилността на пазарите и да не се поддават на емоции при вземането на решения. Краткосрочните колебания на пазара не трябва да влияят на дългосрочните инвестиционни стратегии. Ако имате въпроси като «Как да започна да инвестирам?», «Колко пари трябва да инвестирам?» или «Как да избера правилните активи?», напишете ги в коментарите, за да можем в някое от следващите ни видеа да ви отговорим. Знанието е сила и информираността е ключът към успешното инвестиране. Чрез предоставяне на ценна информация, практични съвети и вдъхновяващи истории, можем да ви помогнем да направите информирани инвестиционни решения и да изградите своето финансово бъдеще. Инвестирането е не само начин за увеличаване на богатството, но и важен инструмент за постигане на лични и финансови цели. С правилния подход и знания, всеки може да стане успешен инвеститор.